Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 13 часа. Турският президент Ердоган, който знаете в предизборна превара с сриването на финансовата стабилност на Турция и с съвземането на опозицията въпреки репресиите, Ердоган отправи интересни послания на хиляден митинг в Сараево. Той, разбира се, поиска турските изселници в чужбина да гласуват за него. Обвини Европа, че не е демократична, въпреки че точно Ердоган направи режима си диктаторски и хвърли десетки хиляди в затвора и уволни стотици хиляди учители, съдии, военни, преподаватели. Особено интересен е призивът на Ердоган към неговите сънародници, наследници на така наречените гастарбайтери в Европа. Той препоръча да се записват и да израстват в европейските политически партии, за да могат отвътре да променят политиката на Съюза към Турция. Затова ще говорим след секунди пряко с Руслан Трат от сайта DR Militari. Въпреки контратаката на някои медии, на хазартното лоби в тях, което използва вече не друг в своя защита, а противоречивия социолог Андрей Райчев, въпреки това нараства политическата воля за промени на сегашното притеснително, меко казано, статукво. Движение България на гражданите изрази тревогата си от пристрастяването на все повече хора към хазарта. Поиска Борисов и Радев да се изкажат публично по проблема, да бъде забранена ограничена телевизионната реклама, да бъде въведен 50% данък върху печалбата на хазартния бизнес, като половината от събраните средства да отиват за подкрепа на, знаете, издънената в крайна сметка българска пенсионна система. За всичко това ще говоря с моя гост Димитър Делчев. Той е председател на движението България на гражданите. Добър ден, господин Делчев. Добър ден. И благодаря, че сте с нас. Благодаря. И ако хазартът удря най-вече бедните българи и задълбочава техните проблеми, то със сигурност скандалният проект за рестарт на Белене, чиято цена започва от 20 милиарда евро, този проект ще удари пряко всеки един българин и поне още едно поколение. Най-любопитното е, че липсата на доказана необходимост от нова ядрена мощност принуждава защитниците на този определен като корупционен проект. Защитниците използват екзотични аргументи. Например, че България щяла да се наводни с електромобили. България, която всъщност е автоморгата на европейските коли. Явно е, че има драстично разминаване между интересите на политиците и лобита и на обществото. Затова ще говоря до вечера с Калоян Стайков от Института за пазарна икономика, защото е ясно, че както сегашната власт на ГЕРБ, така и на времето БСП и НДСВ търсят всякакви варианти за осъществяване на проекта, дори това да е в ущърб на обществото. Въпросът е кой печели от всичко това? Ще коментираме с политоложката Румяна Коларова, преподавателка в Софийския университет, в навечерието на утрешния протест срещу Белене и успоредно на започналото днес посещение на президента Румен Радев в Москва. В интервю за Комерсант той се изказа в подкрепа на АЕЦ Белене. Освен това поиска и български поток. Но за всичко това до вечера. Сега две думи за времето. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. След обяд и до полунощ отново ще има купеста и купесто дъждовна облачност. Това ще доведе на места до краткотрайни валежи, придружени с гръмотевици. По-голяма е вероятността да вали в Западна България, където са възможни и градушки. Ще духа до умерен североизточен вятър, който след обяд ще се ориентира от югоизток. Максималните температури днес 21-26 градуса. Сега по морето е слънчево, след обяд обаче ще се развива купеста облачност, но е много малко вероятно да превали. Максималните температури там по морето ще бъдат 18-21 градуса. Морската вода е също толкова, 18-23 градуса. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. На този фон да ви кажа, че днес започва зелената седмица на Европейския съюз за 2018. Тази година тя е посветена на темата за изграждането на по-зелени градове. Впрочем, да ви кажа и това, че екоминистърът Нено Димов обеща, че в България най-сетне ще започнат да бъдат събирани екотакси от камионите и от автобусите. Обеща Димов и това, че екотаксите най-сетне на старите автомобили, внасени в България, ще бъдат увеличени значително, но това е в крайна сметка половината
за работа, вършена от държавата, защото за да бъде прочистена страната от замърсяващи автомобили, трябва да бъдат увеличени данъците върху тях, както и ефикасния контрол на изхвърлените газове, но това, знаете, за сега не става.